Здравейте хора, аз съм Радо Гейминг БГ и днес ще направя канела чалендж. Просто защото ме кефи. Не опитвайте това, ако не искате да ви е гадно. Имам вода, канела и лъжица, в която ще сложа канела. Ох, да му се не види. В момента с мен не е Ачо Гейминг БГ, защото той не знам къде е. В момента той е... Не, бих казал зубър, но той не е зубър. Той е чудото за 60 зъба. Така, и хора, стойте, започваме. Всъщност не се видя канелата, но не ми пука. Как може това да е толкова сухо? Май се измих устата. Тук с мен има един човек. Не е Ачо. Да, довиждане от мен и до скоро.